Днес съм в офиса на Greenpeace и ще си говоря с Балин защо трябва да пестим енергия всъщност. И Балин е тук до мен, в този страхотен офис. Здравей! Здравейте на всички! Се представиш ли за всички хора, които ни гледат? Добре сте ни дошли, много се радвам, че сте тук в офиса ни, в това пространство, което ние наричаме магнит, магнит за идеи, магнит за хора. Тук преди пандемията се случваха много приятни, щастливи, приказливи срещи, след това дойде пандемията и малко позатворихме това пространство. Но иначе тук складираме някои от най-ценните си неща, въпреки че не сме вещомани, но примерно това, което виждате зад мен е слънчев панел. Може би сте виждали такива панели по покривите на къщите, а сега го може да го видите тук. Няма да го драска много, защото си го пазим. Ценен ни е, скъп ни е. А защо той тук? Не сме на изложба за слънчеви панели, но всъщност този панел е свързан с една система, която ще покажем как работи след малко. И тази кафе машина не е случайно тук. Малко е късно за кафе, въпреки че имам приятели, които си позволяват така, даже около 5:30-6 да пият кафенца. Но ние ще направим нещо друго импровизирано. Има време за това обаче. Останете с нас, за да видите. И имаме и много спомени от различни акции, които сме правили през годините. Тук има един огромен банер, Rise Up, който е свързан и с слънчевата ни кампания. Всъщност, аз влизам от тема в тема, извинявайте, обаче наистина това е пространство, което... Доста готино е, да. Да, което те надъхва да не спираш, да измисляш нови идеи. Rise Up е свързан този надпис и с кампанията ни за промотиране, за насърчаване на използването на соларна слънчева енергия. Тоест да си произвеждаме електрическа, топлинна енергия от слънцето. В най-добрия случай, ако разполагаме с електромобил, да си го зареждаме и него от слънцето, защото иначе не е чак толкова екологично. Нищо, че можем да се фукаме, че си имаме електромобил, ако го зареждаме от системата, която прави ток през въглища. За съжаление, това не е най-чистото решение. И се връщам отново на въпроса. Балин... Защо трябва да пестим енергия? Да, със сигурност, защо трябва да пестим енергия, но и какво правя аз в Greenpeace България? Работя по една кампания. Кампанията ни се нарича енергийни решения и тя е точно за прехода от изкопаемите горива, който го живеем него в момента, и е добре да го забързаме и гражданската енергия, човешката енергия може много да помогне. Този преход към възобновяемите източници, които са далеч по-чисти и освен това ни дават възможност да произвеждаме енергия за собствени нужди. Това, за което работя, това, за което се надявам и това, в което бих вложил усилия от тук нататък, например, едно от нещата, защото не е само едно, е някой ден в България 10, 20, 30, 50 училища за всяка изминала година да инвестират, да инсталират такива соларни панели на покривите си и да ползват слънчевата енергия, за да си произвеждат електричество и топла вода. Сега ще кажа нещо, което ми е много лош спомен от училище. Не знам как е сега, но когато аз бях на училище, в училище, и в двете училища, в които съм учил, нямаше топла вода. Не знам как е сега, надявам се във все повече български училища да има топла вода и дори предлагам оттам да започнем. Да имаме соларни системи за топла вода в училище, защото считам, че това е изключително важно. За топлата вода най-много се заговори по време на пандемията, но имаме нужда от нея целогодишно. Така че да, подавам знак към хората, директорите на училищата, хората от Министерството на образованието и всички други, от които това зависи. Българските училища могат да се захранват с соларна енергия, защото имат огромни покриви. Да. Супер. Защо да пестим енергия? Ами, защото е доста по-икономично. С колегите си говорим и си повтаряме общо взето една реплика, която може да звучи малко изтъркано, малко странно, но всъщност има нещо вярно в нея, че най-евтина е тази енергия, от която нямаме нужда. Така че, ако намерим начини, а има такива, има и много добри съвети, които човек може да намери в сайтове за достоверна информация, от които може да научи от организации като нашата и като За земята.
съвети и за пестене на енергия, и за изолиране на домовете по качествен начин, а не само да хвърлим ни пари и след това да не сме доволни от резултата. Имаме нужда да пестим енергия, за да се чувстваме по-уютно вкъщи и за да не замърсяваме толкова много околната среда. За съжаление, в момента, не само в България, на много места по света, държавите разчитат основно на енергия, произведена от изкопаеми горива. Това в момента и заради войната в Украина и спрените доставки на изкопаеми горива в различни държави, го усетихме като много сериозен проблем. Всички виждат и цените на стоките в магазините, цените по бензиностанциите, колко бързо скачат. Всичко това е свързано с нашата зависимост, която е много дълготрайна назад в историята от изкопаемите горива. Това го пише и в уроците на Кан Академия. Всъщност, от колко време ние разчитаме на изкопаемите горива и всъщност сме стигнали до тук заради тях, така че не можем да кажем, че те са нямали роля в нашия живот. Имали са, напротив, индустриалната революция се задвижила по този начин, но в последствие, в годините, разбираме, че въздействието върху околната среда, върху климата и върху здравето на хората е много, много сериозно и затова се налага да променим начина, по който произвеждаме енергия. И най-добрия, най-нормалния и най-осъществимия към днешна дата преход е чрез използването на възобновяема енергия. И всъщност ти споменава в разговора ни преди малко нещо интересно. Преди да говорим защо трябва да пестим енергията, по-скоро трябва да говорим как да произвеждаме енергията. Как да произвеждаме енергия? Точно да. Така, ако в момента, какъвто и случая сега и за България, и за повечето държави по света, разчитаме на въглища, на газ, на нефт, на замърсяващи производства, то ако преминем към възобновяема енергия, ще можем да я произвеждаме и самите ние, върху собствения си покрив. Не случайно преди малко отправих предизвикателството с соларните панели върху училищните покриви, просто защото соларната енергия и въобще, да, най-вече соларната енергия, възобновяемата енергия е по-широк дял, там говорим и за производство от вятъра, от водата, популярни начини, има и други, които в момента се разработват, но ако говорим за соларната енергия, можем да си представим в идеалния случай, че няма да остане покрив на тази земя, който да не е покрит с соларни панели. Дали за производство на електричество или за производство на топла вода, имаме нужда наистина всеки покрив да бъде соларизиран, за да живеем в един по-чист свят и за да сме по-здрави ние самите. Защото в работата ни в Greenpeace и това, което аз научавам, защото и моята работа ме учи непрекъснато на нови и нови неща, е, че производството на енергия от въглища, например, то замърсява не само въздуха, замърсява и водите, замърсява и почвите. Миналата година Greenpeace България издаде два доклада. Единият говори за въздействието на въглищната индустрия върху количеството на водните ресурси, а другия върху качеството на водата. И може да ги намерите в нашата интернет страница и да разберете на кои места в България има проблеми с качеството на водата, къде реките са замърсени заради това, което изливат въглищните централи и къде има риск, защото тази индустрия използва изключително много вода, за да се охлажда. Това е свързано за замърсяването. Да. А относно климатичните промени, за да обвържем и разговора на там, да. Всъщност ти говореше за Парижката конвенция и за това, че трябва да запазим температурата на Земята под 1,5 градуса, нали така беше? Да. Надявам се много хора да са чували за Парижкото споразумение за климата. Надявам се то да се споменава и в часовете в училище. То е нещо безпрецедентно в човешката история, което се случи преди 7 години ще станат скоро, когато почти всички държави по света възприеха климатичните промени като най-сериозната заплаха за човечеството и за съществуването на нашата цивилизация. И за това се взе решение, което е базирано на чисто научни факти и на препоръки на учени, които се занимават с тази наука много-много дълго време. Препоръки какво е необходимо да направим, за да задържим глобалната температура в границите до 2 градуса, а в най-добрия случай до градус и половина. За съжаление, в момента ние сме много близо до градус и половина и не се правят достатъчно стъпки от правителствата, от бизнеса, от
хората, които вземат решенията за развитието на отделните държави, а въобще на глобално ниво, не се правят достатъчно стъпки в правилната посока. Виждаме го и в момента. С всички тези разговори за газ, как, нали, продължаваме с газа, продължаваме с нефта и с въглищата. И това всъщност не е логичното решение. И ако в моменти на криза, може би така се опитват да успокоят хората и да кажат, да, спокойно ще имаме газ, ще има и въглища, те са си наши, ще си ги купаем откъдето си искаме. Всъщност тогава загърбваме голямата тема за климата и за човечеството и за биоразнообразието, защото всички ние сме свързани. Ние зависим, ние хората, животните, които обичаме, част от тях ги познаваме, много не сме виждали никога и слава Богу, нека да останат в дивите гори, но и диви гори все по-малко има. Всички ние сме свързани, всички ние сме на тази планета заедно и зависим от условията, които, върху които въздействаме, се оказва. Защото с увеличаването на парниковите газове в атмосферата, всъщност виждаме пряката връзка с увеличаването и на температурите и с екстремните явления. Говоря за екстремно дълги периоди на засушаване, екстремно дълги периоди на неочаквани на определени места студове или пък жеги, които са трудни за преживяване. И тук си мисля, че хората, които са най-близо до земята, хората, които сами отглеждат своята земя, своята храна, те най-добре знаят какви са ефектите от климатичните промени, но рядко те имат думата, рядко те стигат до публични изяви, за да могат да разкажат за това, което виждат те от първо лице. Тоест, нямаме и достатъчно хора, които да говорят за климата и за климатичните промени от първо лице, хора, на които можем да повярваме и да се вдъхновим от тях да направим промяната, включително, защото промяната няма да стане без нас. Да. И както каза, промяната няма да стане без нас, да речем, че вече искаме да сме част от промяната и че няма да чакаме правителствата. И затова сме си взели това, което ти сега ще ни покажеш. И ни разкажеш ли всъщност да. Какво е това? Взели сме си соларна система. Това е нашата преносима соларна система. Тя е свързана с панела, който видяхте малко по-рано. Тоест, те двете играят заедно, не може по-отделно. Свързани са и разчитат много едни на други. Соларния панел го захранваме от слънцето и чрез кабели, съвсем обикновени, добре да да кажем необикновени, свързваме с тази кутия, в която са няколко основни компонента на всяка една соларна система. Тоест, всеки човек, който инвестира в соларна система в дома си, разполага с подобна техника, която е задължителна за улавянето и за преобразуването на слънчевата енергия и превръщането ѝ в електрическа. Това е нещото, което не всеки дом, който е соларизиран, има. Това е батерия, която съхранява енергията. Някои хора решават да не инвестират в батерия. Тя обаче ни дава автономност, т.е. ако сме събирали през целия ден електричество в батерията, тази енергия, след това можем да си я вземем през нощта. И понеже ние тук сме прибрали нашия соларен панел, т.е. колкото е седял на слънце, седява е, събрали сме си енергията в батерията и сега ще направим, няма да е кафе, разбрахме се, че е късно за кафе, но ще си стоплим малко вода в една кана за шварц кафе, виждали сте такива. Сега ще започна да се издават шумове, включва се един вентилатор. И ще видите как започва да тече. В идеалния случай тук щяхме да имаме филтър вътре, в който да сме сипали любимото най-вкусното кафе. И да, вече имаме топла вода, която след това ще можем да си я сипам за чай, примерно. Много е характерен звука, мисля, че го чувате. И да, доколкото знам, има хора, които си предпочитат филтърно кафе, така че с нашата система със сигурност могат да си го произвеждат такова от дома. Това е страхотно. Добре, докато ние чакаме водата, ще ни разкажеш ли всъщност три съвета, които можеш да дадеш на хората за това... тя наистина да стана много да, яко. Да. На как да пестим енергия. Да, аз ще тръгна да тече обаче, да, защото има още добре, да капе. После ще я покажа. Да, работи си, да. Да, трите съвета. Да започнем от там, в какви домове живеем и какви са нашите работни места, чувстваме ли се уютно там. Всички са чували думата саниране, всички са
чували за ремонт, за изолация и така нататък. Някои са инвестирали в къщи. Обаче това е голяма тема за цялата държава и за всички хора. Имаме нужда домовете ни да са добре и качествено изолирани. Това е нашата топла вода, тя наистина стъпна, пари. Доста. Да, виж, запотиха се стените на каната, така че да. Не сме имитирали само дейност, това наистина е доста топла вода. Та, сградите, санирани. Сградите, да са санирани, но качествено, не просто да сме залепили стиропор, който след това да се отлепи при първия вятър. Има много добри стандарти, които трябва да се прилагат и у нас. За да сме сигурни, че тази изолация ще удължи живота на сградите, в които живеем и работим, и ще се чувстваме уютно вътре и през лятото, и през зимата. Другото, електроуредите, на които разчитаме. Всички сме влизали в магазини за техника, отдавна в тях стоят етикетите с клас на енергийна ефективност. Добре е да инвестираме в по-нови уреди, енергийно ефективни. Тук сигурно някой ще каже, да, ама новите уреди, те са програмирани да се развалят веднага като спре гаранцията. Европейския съюз се застъпи за потребителите този смисъл и ще бъде все по-лесно да ремонтираме нещата, които притежаваме и да вярваме, че те ще наживеят своята гаранция. Така че от тук нататък се върви в тази посока, не просто да си купуваме нещо и след 2, 3, 5 максимум години да го хвърляме, защото то вече не работи, а напротив, домакинските ни уреди да са енергийно ефективни, да черпят малко енергия и да работят дълго, да ни служат дълго. И третото нещо е транспорта. В транспорта също отива, се хаби много енергия. Между другото, там сме най-назад с прилагането с енергийния преход и с тази трансформация от изкопаеми горива към възобновяема енергия. Както казах и по-рано, дори електромобилите, които се движат в момента, те зависят изцяло от начина, по който се произвежда електричеството в отделната държава. И ако у нас произвеждаме електричество повече от въглища, те всъщност не са чак толкова екологични. Да, няма таспор, който да замърсява в съответния град, но някъде недалеч от тук хората дишат замърсен въздух заради това. Така че и в транспорта е необходимо да направим този преход и да настояваме нашите електромобили или пък нашите тротинетки, който каквото си избере, а може тотално да се откажем от автомобила, защото и без това улиците са пренаселени. Човек може просто да седне вкъщи с семейството и да реши имаме ли нужда от кола. Ако имаме три, имаме ли нужда от три коли всъщност, или можем да останем само с една и каква да е тя. Дали да е икономична, колко ни струва нейната поддръжка и колко скоро можем да минем към електрически автомобил. Знам, че Алекс се предвижда с градски транспорт, което е супер и от общината също харесват това. Така че градският транспорт, споделеното пътуване, ходенето пеша е също много, много добър съвет. Страхотно! Много ти благодарим. Аз много благодаря на всички хора, които останаха с нас.